И така, здравейте потребители на YouTube, както виждате по името, това е шестия епизод и след този епизод ще направя няколко епизода сигурно на Dead Island. Напишете ако искате да го направя или да продължа с тази поредица, както кажете вие. Стига вашето мнение е важно, не моето тук. А сега ще слезем в онази мина да разгледаме. Ще вземем сигурно скоро време ни трябват диамантени кирки. Една диамантена кирка. Затова скоро трябва да намеря даймонд, за да изкопавам това обсидиан. Иначе не мога. Вие сами знаете това. Предполагам. А сега това тук трябва да обграждам. Само да ни изпусна шифта, че ще падна право в лавата. О, редстон. Това ще бъде този клип. Общо взето ще копая в тази мина. Сигурно. Трак. Добре, за сега. Трябва някак да се разширям. И аз да се разширям. Трябва някак по-бързо да слезем, защото си губя времето така. И това не е хубаво, защото няма да ви е интересно да гледате как един час слизам в една смешна мина, която дори няма много ресурси. С това ще гледам да го направя по-бързо. Не, слабо. Добре, че не се метнах. Значи ще идем бум. Добре. За сега е добре. Там долу има рестон, както виждам. Пак трябва да спра тази вода някак, за да ми е по-лесно, защото тя може да ми избута към лавата. И общо, ако някой от вас са играли Dead Island, и не знаят какво да направят, само да ми кажат, аз вече съм я превъртал няколко пъти. И просто който каквото не знае, да ми напише, ама за Dead Island. И това ще е. Сега трябва да сляза внимателно. Добре. Така е, добре. Трябва да си направим скоро още турче, свършват. И това не е хубаво, и дървото ни свършва. И сигурно ще взема някъде към един стак скоро време дърво. А пък сега да обграждаме, че може да стане инцидент, като стария инцидент.
Дето направих. Хоп. Сега трябва доста да внимаваме. С лава. Много мразя лава. Всъщност не толкова, защото до нея има само ресурси. Добре, дай да сложим такова сега. Това слязохме. Сега дайте да направим така и да отпушим. Това стана като голяма мивка. Ето я и лавата. Ето малко рисувано. А пак сега ще видите как ще се предвижвам по елементарен начин. Опа. Ще слагам това винаги, за да ми помага да се усещам. Супер. Ще какво намерихме. Взето добре. Ще отцветявам явно вълна. Сега да тестваме нещо. Много искам да си направя един тест. Дали отдолу ще има лава под кола. Сега ще разберем. Супер. Няма. За сега. Но ако сляза още едно ниво надолу, със сигурност ще има. Вече. Ето тук трябва да има. Да, тук няма. Ето чиста не лава. Сега ми идва да съм метна. Не. Добре, че реагирах. Много трябва да внимавате на такива места. Добре, че реагирах, както казах. Защото сега съм напълно готов да пусна камък. Ама напълно. Ето, найс. Каза ви. Сега ще паузирам да видя колко дълъг стана клипа. Пък по-нататък ще отида. Добре, клипът стана 8 минути, затова ще свършвам. И до другия клип. Дано ви е харесал този. И дано се абонирате за мен. Защото, както казах в миналия клип, аз ще се абонирам за вас. Чао!